В предишни наши видеа разгледахме два от трите основни тренировъчни параметра. Последният и може би най-маловажният в сравнение с предишните два тренировъчни елемента, който служи за основа при изграждането на тренировъчни програми, е тренировъчната честота. Чисто и просто тренировъчната честота оказва колко дни седмично ще се тренира, като чрез нея могат да се визират две основни неща. На първо място е броят тренировки като цяло и на второ място броят тренировки на седмица, но за определена мускулна група. В първия случай се визира броят тренировки на седмица, т.е. колко често ходиш да тренираш, независимо какво включва тренировката. Например, 3 тренировки седмично, 4 тренировки седмично и така нататък. Когато някой с по-начинаещ статус попита колко пъти тренираш, обикновено има в предвид точно това. Във втория случай се визира броят тренировки, но специално за определена мускулна група. Например, тренировките за гърди са с честота 2 пъти седмично, понеже имаме 2 тренировки, в които тренираме гърдите. За гръб честотата може да е друга, например 3 пъти седмично, ръцете пък може да тренираме 5 пъти седмично и така нататък. Когато комуникираме с някой, който е малко по-навътре в нещата, въпросът колко пъти тренираш ще е зададен малко по-специфично. Например, с каква честота тренираш гърдите или пък колко пъти седмично тренираш крака. В научната литература и сред експертите в областта на тренирането с тежести, тренировъчната честота отговаря на въпроса колко пъти седмично трябва да натоварвам еди кой си мускул. Тъй като 99% от хората са свикнали да разделят тренировките си на седмична база, реално тренировъчната честота може да бъде от 1 до 7 пъти. При честота от една тренировка седмично за мускулна група, повечето хора се сещат за така наречените бросплитове. С този любителски термин се визира начинът на трениране на професионалните бодибилдъри, които в много случаи тренират всяка мускулна група само веднъж на седмица. Например, тяхната тренировъчна седмица е разделена така, че в понеделник, например, тренират гърдите, вторник гръб, сряда крака и рамене, четвъртък ръце и така нататък. В днешно време този вариант е по-малко срещан и същевременно все още твърде много, заради това, което ще ви споделя след малко, но преди 15-20 години реално всички бодибилдъри, независимо дали професионални състезатели или любители, като по подразбиране тренираха по бросплит, понеже не е имало толкова данни за това каква е оптималната тренировъчна честота. През последните 5-10 години обаче научните данни ясно затвърдиха факта, че да тренираш и натоварваш мускулна група само един път в седмицата не е оптимален вариант нито за покачване на силата, нито за покачване на мускулната маса. Актуалната научна информация към момента показва, че 2 до 3 пъти седмично натоварване на всяка мускулна група дава значително по-добър резултат за покачването на мускулна маса в сравнение само с един път. Тоест, вместо да тренираме гърди в понеделник и да чакаме цели 7 дни за да ги тренираме пак, е по-добре да ги тренираме примерно в понеделник, сряда и петък. За мускулната хипертрофия повече от 2-3 пъти седмично носи незначителни допълнителни ползи, но скорошни данни показаха, че специално за развитие на силата и по-точно максималната сила, тренирането до 4 пъти седмично, дори може би и 5 пъти дава още по-добри резултати от 2 или 3 пъти. Причината за ползата от по-висока честота при силата, както вече споменах в темите за обема и интензивността, е, че макар силата да е пряко свързана с мускулната маса и мускулния обем, силата също така е умение и колкото по-често упражняваме и тренираме нервната си система в дадено умение, толкова по-ефективна и добра би следвало да става тя в изпълнението. Това обаче се отнася специално за силово ориентираните тренировъчни протоколи. Тези препоръки важат както за начинаещи, така и за напреднали, като за по-напредналите вероятно е още по-важно да ги спазват. Обаче е важно да си има едно на ум, че тренировъчната честота трябва да се напасва и според индивидуалния човек, тъй като хората имат различен толеранс към честотата. При някои хора да тренират крака и да клякат с щанга 2 пъти седмично е напълно окей, но като увеличат на 3 пъти, например, започват да се появяват болешки или друг дискомфорт, понеже някои по-специфични тъкани, като сухожилия и стави, не успяват да се възстановяват достатъчно бързо. При някои пък 3 пъти са окей, но 4 не могат. Различно е, но като цяло дори 2 пъти седмично е далеч по-добре от един път, а 3 пъти не носят чак толкова по-големи ползи от 2 пъти, така че 2 до 3 пъти за повечето хора е оптимално според толеранс. След като вече знаем препоръките за тренировъчна честота, остава просто да разделим препоръчителния обем на броя тренировки. Например, ако
от опит или по съвет на някой друг решим тренировъчния ни обем за гърдите, например, да е 12 серии седмично, а тренировъчната честота да е 3 пъти седмично, то една проста сметка показва, че всяка една от тренировките трябва да правим по 4 серии от едно или повече упражнения, натоварващи гърдите. Ако искаме да тренираме само 2 пъти седмично, ще трябва да правим по 6 серии за гърдина тренировка и така нататък. Нека продължим този пример, като фиксираме 12 серии на седмица и 2 тренировки седмично, например понеделник и четвъртък. Така тренировката за гърди в понеделник може да изглежда по следния начин. Упражнение 1 – избутване на щанга от лек в 3 серии по 10 повторения и тежест според възможностите ни. И упражнение 2 – лицеви опори в 3 серии по 10 повторения с собствено тегло. Общо 6 серии за гърди. В четвъртък пак може да повторим същата тренировка, но може да се използват и други упражнения, стига, разбира се, пак да натоварват директно гърдите. Четвъртък може да изглежда така. Упражнение 1 – избутване на щанга от лек в 4 серии по 10 повторения и тежест според възможностите ни. И упражнение 2 – избутване на дъмбели от наклонен лек в 2 серии по 12 повторения с дадената тежест. Общо пак 6 серии за тази тренировка и така двете тренировки общо правят 12 серии за цялата седмица. Тренировъчната честота също така е много удобно средство за увеличаване на тренировъчния обем. Както споменах в темата за обема, той е най-важният фактор за покачването на мускулна маса и когато напредваме в тренировките и натрупваме тренировъчен стаж, обикновено се нуждаем от увеличаване и на обема, за да постигаме достатъчно добри и силни стимули за мускулен растеж. Например, Гошко. Нека си представим, че той е много напреднал. В момента прави по 10 серии на седмица за крака. Прави 5 серии клекове в понеделник и 5 серии в петък. Понеже е чул, че по-високият тренировъчен обем може да донесе допълнителни ползи, решава да опита с 20 серии седмично. Голям скок в обема, но все пак е много напреднал и решава да действа агресивно. Така обаче ще трябва да прави по 10 серии клекове в понеделник и 10 серии в петък. 10 серии клекове за една тренировка, особено ако са с повече повторения, съвсем спокойно могат да се ползват и като заместител на някои от древните китайски мъчения. И както голяма част от хората не са оцелявали след тях, така и само малцина ще оцелят и след 10 серии тежки клекове. Затова Гошко решава просто да добави още 2 тренировъчни дни, в които да кляка. Така вместо да се налага да прави по 10 серии 2 пъти седмично, ще трябва да прави само по 5 серии 4 пъти седмично, което да е далеч по-снисходително мъчение. Все пак си остава мъчение, защото 20 серии клекове на седмица си е сериозно предизвикателство, но така примерът е по-лесен за разбиране. Иначе казано, тренировъчната честота е инструментът, който ни помага да напасваме тренировъчния си обем според желанието си или възможностите ни за брой тренировки на седмица, но също така и за по-оптимално разпределяне на натоварването според възможностите ни за възстановяване. И като стана въпрос за възстановяване, един често срещан въпрос е дали протеинът като хранителна добавка може да ни отползва. Всичко най-важно за протеина може да научите в това наше видео. Не забравяйте да се отбиете нашия уебсайт bb-team.org, а докато сте там, разгледайте услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим и нашите приятели от CrossFit 681 за възможността да заснем това видео в тяхната зала. А ако сте CrossFit ентусиаст или пък искате да опитате, това е мястото за вас.